Здравейте! В днешния епизод на Панаир на суетата ще ви срещнем с бившата баскетболистка и настояща изпълнителка на авторски фолклор Поли Паскова, с която ще си говорим за опазването на българското културно наследство и ролята на популярната личност за духовното израстване на нацията. Дъщерята на естрадната легенда Силвия Кацарова Теди ще ни допусне близо до душата си и последните събития в живота на звездното й семейство. Очаква ви и изповедта на членовете на рок-група D2 относно раздялата и актуалните отношения с бившия вокалист Дичо. За любителите на чалгата сме предвидели и мимолетна среща с фолк-певица. Много хубаво се наспах. Това е една година, така хубаво се наспах, че... Теди, установили се в България ти вече окончателно? Да. Да. Да, и ми е много добре тук. В интерес на истината, сега, замисляйки се, не бих оживяла никога обратно. Да се върна да живея в чужбина. Аз смятам, че най-важното нещо, поне за мен, винаги са били близките ми хора, приятелите ми, обкръжението ми. И колкото и да се опитваш в чужбина, да създадеш такова приятелство, просто то не съществува. Добре, нашата все пак балканска кръв е гореща такава, нали? Ние сме отворени хора, Скандинавия съвсем другата крайност. Да. Как изобщо става и дори с твоя съпруг, как въобще се случва, бивш. Той за това сигурно е бивш, но това въобще вие 9 години, доколкото разбрах, много издържахме. Което много как стана тази симбиоза. С много компромиси. Много. Това по принцип беше такъв, нали, с много чувство за хумор. Беше си общо взето прилича малко на българче. Имало нещо все пак. От тая гледна точка. У нас винаги беше хан, винаги влизаха и излизаха хора. Аз винаги посрещах, изпращах приятели. Обаче, пак казвам, приятели познати, а не приятели, които ще ме поканят да отида. Значи у нас влизаха, излизаха, пиеха, изпиваха ни целия алкохол, обаче от тях никога не стъпвахме. Това беше най-странното за мен. Аз това не можех да го възприема, защото ние сме свикнали в България непрекъснати визити, напред-назад, купони, нали? Не. Там се почва пиенето в петък и се свършва в понеделник на работа. Неделята се лежи по земята и така. Ужас, ти не се ли пропи там? Не. Просто бях някаква такава загадка за всички, как аз не пия. Това беше абсурдно просто за всички. Как аз не пия? Това е невъзможно. Ти как живееш? Без алкохол. Как издържаш? Поли, здрасти! Къде те виждаме? Къде те виждаме? Не си на сцената на фолклора, в зала. Защо? Тук си, кажи, моля те се. Защото в тази зала Триадица съм играла много години пред пълни трибуни и ми е много хубаво днес тук да ви посреща като мой гост. Тук споменаха твои колеги по спорт, че си направил като Майкъл Джордан по постижения. Ако трябва да те сравняваме с такива имена на баскетбола. В принцип много е удобно да се говори за лично постижение в колективен спорт, но това наистина беше един мач, който никога няма да забравя. Играех в отбора на Марица Пловдив срещу доста силен отбор, който беше втори в България. И точно тогава бяхме домакини и на този матч отбележих рекорд за своята кариера, 45 точки, но те много хора са вкарвали по толкова, но по-скоро рекорда беше за това, че при много голям добър процент, добър коефициент, т.е. само 3 изпуснати за целия матч, така че това беше мой личен рекорд и се радвам, че съм извървяла все пак много неща в спорта, които доста спортисти биха искали да имат като купи, като отличия. Ти ги имаш. Да. Да, и даже си играла с контузия, знам аз. На куц крак, този матч беше решаващ матч за влизане в осмицата. Като играеме с софийски отбор, а ние идваме от провинцията и тук сме гости. Предния матч получих едно разтежение, където кръка така доста ме болеше, но въпреки това слагах лед и се пуснах невъзстановена да играя. Още на 5-та минута при едно рязко движение скъсах мускулно влакно,
болката беше страшна и ми изнесоха на ръце. И вече матчът се завърза кош за кош. Остават до края някакви 3-4 минути. Изгониха мои съотборнички за по 5 фала. Няма кой да влезе. Аз и някакви девойки останаха там. И треньор идва, кляка на колене, вика: моля ти се, влез да решиш матча. Викам: ма тренер, аз не мога да вървя, ще му съкатиш. Моля ти се, и лази на колене. И аз влизам, обаче какво правя? Скачвам на един крак. Другия не мога изобщо да така виси във въздуха. Скачам. Отивам в защита, така правя. Някой стреля, топката ми дойде в ръцете. И отивам в нападение. Всички са отишли в нападение. Аз последна. Куция патрока отзад. И идва ми, никой не ме пази, защото аз никаква опасност не представлявам. В това време ми подава топката, хвърлям и вкарвам. И така, втората атака вкарах, третата атака вкарах, един завърш пас и биеме с 4 точки. При което това никога няма да го забравя, защото първо влезнахме в осмицата да играем на плейоф и второ не съм очаквала, че това нещо може да се случи, но това е един от моментите, които са незабравими. И направих този аборт, нека това да ми бъде като една обществена изповед. Най-успешната БГ рок група от последното десетилетие D2 отпразнува именно такова, събирайки на една сцена първия и последния си вокалист. След дълги години непреодолими творчески и личностни разминавания, създателят на групата Митко Кърнев и по-успешни вокалист Дичо скъсиха дистанцията. И в името на положителното писане на родната рок история отбелязаха юбилея на групата с песни и танци до зори и, разбира се, приятелско ръкостискане. А дали е било такова? Остаряхте или помъдряхте? Влизаме в пубертета. Какво означава това? Че сме много заредени с енергия. Ще станем сприхави и ще експериментираме с наркотици. Това означава. Много ги харесват хората. Защо? Сигурно, защото сме млади, красиви, не знам, добронамерени, искрени, богати. Лъхаме на хубава енергия, не знам. Богати ли са наистина много? Забогатява ли са от 10 години работа? Забогатява се и финансово, и душевно. Има ли йерархия в групата? И защо всички слушате Митко? Защото е най-стар и най-много знае. Очевидно искаш много сериозен разговор и ще го получиш за 10 секунди. Просто съм направил тази група и това е. Нормално е да не слушат. Винаги някой носи вода на някой. Има ли конфликти в групата и ако се породят такива, ти как ги потушаваш? Потушават се с разговор, както хората го правят. Ние ги решаваме с трапеза. Събираме се на трапеза. Митака ни пуска по един СМС. Ние се събираме на трапеза и се оправяме, защото понякога наистина има напрежение. А ти? Как се чувстваш в групата? Чувствам се великолепно. За тия 6 години съм научил неща, които може би хората научават за 15. Благодарение на богатия опит на хората до мен и благодарение на нещата, които сме преживели заедно. И се чувствам един по-умен, по-добър и по-способен човек във всяко едно отношение. Те ли бяха твоето спасение? Те две бяха по-скоро моята сбъдната мечта и моето намиране на пътя. Спасение, не знам от какво е трябвало да се спасявам. От един формат... Не, от тези телевизионни формати, от които обикновено звездите са еднодневки и не повече от това. Да, наистина се получава така, но това по-скоро е според амбициите и мотивацията на човека, а не според формата. Хобито ти извън музика. Нещо, което ти доставя най-голямо удоволствие и те прави най-щастлив. Риболов. Най-голямата риба, която си ловил. Освен мен сега. Все такива очи. Да давам интервюта. Това ми е любимото нещо извън музика. Мотокрос, аз мотори много обичам. Аз обичам да си почивам с приятели насам натам. Знам, че имате едно място извън София, където бягате за да творите. Защо? Това е една резиденция в планината над Кюстендил, където прекарахме година и половина. Защо? Защото живота в града е достатъчно натоварен и изнервящ. Това ученичество не депресира ли? Когато прекараш с него, аз накрая се депресирах, но като се депресирах, си дойдох в София. След като се разделиха през цялото това време, поддържахте ли някаква връзка? С Митко не.
Каква е всъщност причината за раздялата с твоя мъж? Това, че сте от такива различни темпераменти? Много, не само това. Много неща бяха. Накрая вече не можехме да водим нормален диалог, което значи, че една връзка е изчерпана и по-добре е да се разделим като приятели, отколкото да има скандали, делби и така нататък. И смятам, че много ми беше трудно да взема това решение. Първо, защото в рамките на една година си казвах, не, аз ако се разведа, ще кажат всички, тя се провали, тя, нали, това е задължителното, нали, първото, което си мислиш. Второ, какво ще излезе по, нали, вестници, изписания и така нататък. Третото беше заради родителите ми. Не исках. По това време бяха живи там баби, дядовци и така нататък. И много е трудно човек да вземе такова решение. И четах, че имаше някаква статистика, че стреса от развод се равнява на същия стрес преди катастрофа. Виждайки как се блъскаш в тир челно. Същия стрес е и не можеш да се възстановиш. И наистина едва сега вече чувствам как започнах да се възстановявам след 3 години. А всъщност е било твое решението, така ли? Ами не, заедно съвместно го взехме. Той не ми вярваше. Може би това беше основната причина. Винаги се съмняваше в мен. Пък аз, понеже много пътувах, и той пътуваше, разбира се. Когато вярата се изчерпи между хората, тогава... Ревност. Да. Ревност е причината. Всъщност той имаше една ревност и от сцената. Имаше една ревност от моята популярност. Винаги, когато идвахме в България, той много се дразнеше, че има постоянно хора около мен, че нали, не ме оставят едва ли не. От друга страна си казвам, ако може би имахме дете, щеше да е по-различно, но пък сега си казвам, добре, че нямахме дете, защото то щеше да е много нещастно. Мислиш ли? Абсолютно. А ти щеше ли да направиш компромис всъщност, ако имаше дете, да търпиш още 9 години, не. Да кажем? Не. Аз сега в рамките на тия 3 години се усмихвам много повече, отколкото съм се усмихвала за тия 9 години. Сега за по-актуалната ти професия, фолклор, певица във времената на чалгата. Как се оцелява? Защо такъв избор? Аз не бих казала, че интереса към нас, фолклористите, е по-малък, отколкото към чалгата, както ти я нарече, към по-фолка. Интерес има и това, което ме радва, че и млади, и стари идват, няма граници възрастови, това, което правиме. И най-важното, което искам да кажа, че народната музика, това е енергиен стълб към небето. И в нашите народни танци и песни са вплетени вътре, е вплетена енергията на поколения наред. И затова, когато един чужденец чуе нашата народна песен или види хората ни, той се пленява и казва, че има магия, но това са едни знаци, написани на таен език. Така че ние сме задължени да съхраним това нещо. Добре, обаче на мен ми е интересно, фолклора, той така е бил, нали, създаден повечето песни, дори стилистиката на новите е така някакси ретро, даже ретро не е точната дума, но се говори на един език различен от този сега, който използваме. Като че ли темите и нещата, за които в текстовете се пеят, не са много свързани с съвремието. Пречка ли е това? Така ли трябва да бъде? В момента аз стремя да правя един по-различен фолклор, защото народната музика се развива както всичко останало. Тоест, на основата на автентичния фолклор да построим една по-атрактивна, по-модерна сграда. Целта на това нещо е да привлечеме младите, които така или иначе ги губиме като аудитория напоследък. Народната музика трябва да бъде вече по-комерциална, защото всичко се е развило и техника, инструменти. Но от друга страна трябва да се правят житейски теми, в които голяма част от слушателите да бъдат главни герои. Защото хубави са тези песни за момко, лива, деменци, но е хубаво песен, която човек ще се почувства вътре главен герой, която ще ти бръкне дълбоко в сърцето и в душата, ще ти извади сълзата. Означава, че си успял да докоснеш най-съкровенната точка на човек. В принцип казва, че песента е най-добрият посланник, а гласа е енергия. Това е един енергообмен между нас и публиката. В много случаи ние даваме на хората, но в много от случаите те дават повече на нас. И то се усеща. И то не е материално измеримо.
Зарежете се енергийно. Това е духовна храна. Да. Актьорът от сериала «Стъклен дом» Калин Врачански, добил популярност предимно поради приликата си с ТВ персонажа Доктор Хаус, бе забелязан тия дни в игрална зала. Не си мислете обаче, че Врачански е хазартен тип и пропилява хонорарите си по залози. Нищо подобно. Актьорът не се включи в нито една игра, а само се умилкваше около масите и играчите, като дори си позволи да дава опътвания и разяснява правилата на снукъра по микрофон, но без да удари нито една топка. Тази пестеливост, която зложелатели биха определили дори като стиснатост, си има своето обяснение. Както е видно, Калин Врачански има сериозен финансов ангажимент във връзка с избелването на зъбите си, които апропо го правят двойник не само на Хю Лори, но и на професор Вучков. Добре, а в началото, когато реши да напуснеш милата ни родина, така с какви емоции го направи това нещо, решението, как беше взето? Между другото, не ми се искаше да се омъжвам толкова рано. И много ми беше трудно да взема това решение, но просто стана много спонтанно. И буквално зарязах всичко и тръгнах. Започнах там от нулата. Имах тук стабилна кариера, имах си доходи, обикалях страшно много работа. Имах тогава, так му беше излязъл първия ми албум. И просто в името на любовта тръгнах. И даже имаше, много се смяхме, защото когато бившия ми съпруг ми предложи в едно телевизионно предаване, беше излязло много голямо заглавие във вестниците. Теди Кацарова ще се омъжи за финландеца на куково лято. И когато стана истинския брак, татко ми каза: виж сега, аз смятам, че трябва да дадеш изявление. Куковото лято за мен дойде. Така че от самото начало имаше, нали, такива и негативи доста. От друга страна, може би, връщайки се назад, пак бих избрала този път, защото от професионална гледна точка много ми помогна. Това, че работих в чужбина 9 години. И страхотно развих себе си като композитор, развих себе си като артист. И смятам, че за всеки един човек е много, много добре да работи в чужбина и да се върне и да прилага всичко в България. Добре, но кариерата ти в България пък пострада от цялата тази работа. Да, доста пострада. Много, много се обвинявах точно заради това. Дали съм взела правилното решение, дали не съм го взела, дали как да балансирам между двете. Много е трудно човек да балансира кариера и брак. Това е просто... ако някой ми казва, че такъв тип бракове са стабилни, просто те се градят на толкова много компромиси. Аз виждах родителите ми какви огромни компромиси правиха за това да закрепят брака си. Аз дълго време си мислех да не би аз да съм била повода на това, че те се разделят.